Добър ден на 26 юни, гледате предаването Посоки. Темите днес в началото. В деня, в който Великобритания шокира света, говорихме по телефона с политическия психолог Антоанета Христова. Изненада ли беше изходът от референдума и защо въпросите за бъдещето на Европейския съюз стават все повече? Отговорите ще чуете от нея. След този разговор, накратко ще ви припомним реакциите на българските политици, след като стане ясно, че Великобритания гласува да излезе от Европейския съюз. Във втората част на предаването, в петък във Варна, имаше семинар за журналисти, който, по ирония на съдбата бих казала, беше посветен на европейски теми, защото това беше денят, в който стана ясен резултата от референдума. Там се срещнахме с Христо Христов, който е политически съветник в представителството на Европейската комисия в България. От него ще разберете какво представлява трансатлантическото партньорство между Съединените американски щати и Европейския съюз, нещо, което е запланувано отдавна, но пък като че ли няма индикации, че скоро ще се случи. Има и много протести по тези въпроси. Ще разберете от разговора защо. И в края на днешното предаване, по-рано през седмицата във Варна, се състоя форум за недвижими имоти, който имаше акцент ваканционните имоти. Как върви пазарът на имоти тази година и как се очаква да завърши, това ще чуете от Снежана Стойчева, която беше модератор и всъщност организатор на този форум. Сега, преди да чуете телефонния разговор с Антоанета Христова, само на кратко няколко штриха, свързани с Брексит, които са от нашите и от чуждите медии. Някои от коментарите на анализаторите, само ще ги маркирам, елитите вече нямат контрол, това е коментар на Иван Кръстев, нещо, което може би, за което може би всички си давахме сметка в някакъв смисъл, не само след този референдум, а и преди това, когато Европейския съюз показа доста слабости в последните години. Не само кризата, която да кажем, че беше световна, не беше европейска икономическата криза, но и след това, това, което стана с Гърция, бежанската вълна и така нататък, всички знаете, да не ги изборявам. Иван Кръстев казва още, че това, което стана, може да бъде сравнено исторически само с обединението на Германия след края на студената война, само че, разбира се, с обратен знак. Според него един процес, който е започнал през 1945 година, сега всъщност е приключил. Други медии определят Камерън като човека, който има шанс да влезе в историята, като британския премиер разкъсал два съюза, Европейския и Обединеното кралство. Тук сега, разбира се, по отношение на вота, знаете, възникват някои въпроси и за... не някои, а много въпроси и за целостта на Обединеното кралство, тъй като Шотландия, Северна Ирландия и Лондон гласуваха за оставането в Европейския съюз, макар и не така категорично, както беше обявено в началото, с около 56-57% в различните страни. Докато от друга страна, знаем, че по-голямата част от Англия, както става ясно от резултата, и Уелс гласуваха за излизане от Съюза. Тук сега става много интересно. Защо? Защото в Шотландия веднага се заговори за втори референдум за това дали да останат част от Обединеното кралство. Знаете, че преди две години имаше такъв и макар и с малка преднина, те избраха да останат в него, но сега пък гласуваха да останат в Европейския съюз. Разбирате сами какво е противоречието. Така че развитието по този въпрос ще бъде много интересно. Сега друг много интересен въпрос, който като че ли все още остава в някакъв смисъл да виси във въздуха, това е председателството на България на Европейския съюз, което трябва да бъде през втората половина на 2018 година. Знаете, че държавите на ротационен принцип председателстват общността. А председател до година, във втората половина от юли нататък на 2017 е Великобритания. И макар и тя формално да няма да излязва все още от Съюза, за... тъй като знаете, че процедурата е около две години, все още ще бъде един вид част от обединението, макар и да е гласувала за излизането. Така че най-вероятно ще се наложи България и Естония. Естония е държавата, която председателства Съюза след Великобритания, да изтеглят своето председателство с половин година напред, което е свързано, разбира се, с огромна организация и с много голям ресурс, както знаете. Някои от другите коментари, които по-интересни, също само маркирам. Според някои анализатори, това, което е станало с изхода от референдума, който като че ли почти никой не очакваше, всъщност е, думите са на Андрей Райчев, е микротренировка за Доналд Тръмп, за който като че ли по-голямата част от света си мисли, че не може да стане президент. Но сега някакси аналогиите започнаха да изглеждат плашещи и
тази възможност никак не изглежда толкова невероятна, колкото може би допреди няколко дни ни се струваше. Много накратко, какво ще загуби България? Около 550 милиона ще се загубите до 2020 година. Това е така за България, това е така. Защото знаете, че всяка държава членка внася в Европейския съюз някакви средства, толкова, т.е. от парите, които Англия внася за периода до 2020 година, толкова са тези, които се разпределят за България. Съответно, тя ще трябва пък и България да внесе някаква по-голяма сума, както разбира се и останалите членки от общността, за да се запълни този вакуум, който сега Великобритания най-вероятно ще остави. Какво ще стане с тези, които живеят, работят и учат там, българите, и не само българите, и представители, граждани на други държави от Европейския съюз? Като че ли те първа предстои да се изяснява, защото струва ми се, никой не се наема да прогнозира категорично. Според повечето анализатори, сега ще предстои да се изгражда един вид нова система и нови правила, по които това да се случва. Разбира се, никой не очаква те да бъдат изгонени, но най-вероятно ще бъде по някакъв начин, дори да е от гледна точка на документацията, както пишеше в един анализ, ще бъдат усложнени нещата за хората, които са граждани на Европейския съюз и живеят в Обединеното кралство. И така, до този момент, накратко това са щрихите, само да кажем, знаете и от нашите емисии новини, но вече на сайта на Британския парламент има и подписка, под която над 1 милион души са се подписали, за това да има втори референдум на същата тема. Техният мотив е, че когато по-малко 60% са гласували за или против и когато общо гласувалите са били под 75%, както знаем, че е в този случай, то те имат право да проведат второ допитване по същия въпрос. Какво ще стане и тук предстои да разберем. Сега разговор по телефона с Антоанета Христова, политически психолог. Чуйте. Госпожо Христова, предвид новата ситуация, бихме казали в Европа, вашия първи коментар и по-скоро пък преди това да попитам, вие очаквахте ли това, което стана? Да ви кажа честно, очаквах. Очаквах, защото от много време анализа за случващото се в Европейския съюз сочеше, че Брюксел не се справи с много сложната задача да преориентира управлението на страшно много страни с различни интереси. Най-грубо бих могла да кажа, че единият тип управление, което беше преди Европейския съюз, е националистичното управление. Тогава, когато имаме егоцентричен поглед и интерес към отделната нация, към отделната държава, тя трябва да се справи с собствените си задачи за осигуряване възпроизводството на населението, докато другия подход, крайно различният, така наречения функционален подход, когато имаш общо управление, т.е. Брюксел, и под това общо управление се разбира търсенето на функционалната значимост на всяка една от държавите, с която тази държава да допринесе и съответно да печели от общия съюз. Пример. Ако, примерно, в България са най-много минералните води, това означава, че е нормално в България да се очаква износ на минерални води, на билки, знаете, че сме на първо място, и на второ място развитието на спа-туризма и на спа-курортите. Давам го просто като пример. А ако в някоя друга държава имаме друга функционална характеристика и профил, то използването на този профил от тази държава. Така че всяка една да знае своето място от една страна и от друга страна да е осигурена в контекста на общата икономическа зона. В този смисъл, предвид особено първата част на отговора ви, т.е. смятате за логично и закономерно, така да кажем, изобщо провеждането на референдум и съответно изхода от него? Значи смятам, не, логично не го смятам, но сега ще ви кажа. Всеки гледа от собствената си камбанария в случая. Проблема на Брюксел е, че той не успя да направи така, че да съчетае собствената камбанария на всяка държава с общата европейска визия за управление и бъдеще. Брюксел е много далеч от всеки, почти всеки българин, така и англичанин, на 80% не разбира посланията на Европейския съюз. Поради което евроскептицизма и лошите практики, които се видяха и в Европарламента, отдалечиха всички от тях. Особено тогава, когато говорим за държава като Великобритания, която се смята за
основата за началото, като казвам началото, имам предвид за европейската култура, да, за всичко това, което тя е дала и изнесла от Европа и е взела от другите континенти, и на база на което се гради самочувствието на англичанина. Казвате обаче, че 80% от хората не разбират посланията на Европейския съюз, да, което разбира се си е проблем на самия съюз. Той дали си взе бележка от това и някакви стъпки предприел ли е в тази посока до този момент? Това е страшна криза в момента на Европейския съюз. Аз разчитам тази криза да се обърне от, знаете, кризата, нали, на източните райони приемат, че кризата означава и развитие. Тоест виждам шанс, че ако в момента Европейския съюз анализира на успехите си, направи така наречения слот анализ на това, защо се е случило всичко това и защо Великобритания излезе и защо при нас се развива евроскептицизма, ще може да поправи някои политики. Проблемът е дали ще направи точният анализ и проблемът е дали ще направи тази промяна, от която се нуждае. Защото за България интересът да остане в Европейския съюз е много голям. И ще ви кажа, че и в двата случая ставят паралели. България и Великобритания. И в двата случая общата, ключовата дума е справедливост. За англичаните имаше несправедливост по отношение на економическата част. Дават много, не отчитаха, че получават адекватно. За българите, за сметка на това, има справедливост, защото много българи, знаете, че печелят дела в Страсбург и в Европа. Да. И за това нашата справедливост е свързана с Европа. Но в същото време, тогава, когато говорим за икономика, на база на това, че ние сме свикнали винаги да ни е зле, следователно нямаме проблем с тази икономическа, да кажем, дискриминация, на която сме подложени. И по-лесно прощаваме поведението на Европейския съюз. За това разликата между, и това говорих в началото за различната камбанария, да, разликата е между това какво всеки възприема като справедливост и как влиза в преговорите с какво самочувствие и народопсихологична реакция на съответната несправедливост. За мен на тази база поведението и резултата е изключително прогнозируем. Даже между другото, аз вчера бях изненадана, когато даваха прогнози, че е обратно. Да, бяха точно обратно. Обратно съотношението, като допускам, че даже в моята хипотеза беше, че съотношението ще бъде по-голямо. Да, само много накратко по този въпрос. Звучите ми така по-скоро, че не очаквате Европейския съюз да направи анализ и да предприеме стъпки. Страхувам се, че може да... Да стане така. Да е влязал в едни стереотипи на мислене, с които не е способен да разбере, че трябва да има много по-ясна обща политика, която да е разбираема и всеки да намери мястото си там, което означава да имаш обща политика, индивидуален подход и никой да не се чувства пренебрегнат и не чувства. Но този извод като че ли може да се направим не чак сега след референдума, а още ако върнем и лентата назад към бежанската криза, към кризата в Гърция, тогава като че ли нещата по отношение на реакциите на Европейския съюз изглеждаха същите. Разбира се. Разбира се, но за това трябва сензитивност към проблемите, да има лидерство, което да разбира, че не можеш да бъдеш лидер на една голяма държава, в случая Европа, без да познаваш членките си и да без да можеш да удовлетвориш специфичния профил на съответната страна. Не можеш да имаш лидерство тогава, когато създаваш усещането за висока степен на справедливост в членките, в членовете на своето семейство. Да. Това се чувства много отдавна в Европейския съюз. Нека да погледнем сега обаче за кратко пак конкретно към резултатите от референдума. Това, което може да обобщим, е, че Лондон гласува очаквано или не различно от останалите градове в страната. Шотландия и Северна Ирландия гласуваха различно от Уелс. Какъв извод може да направим от това? И по-скоро искам да ви питам, понеже заглавията бяха така, че категорично Шотландия и Северна Ирландия и Лондон, например, подкрепят оставането на Великобритания в Съюза, пък в крайна сметка, когато ги погледнах, те не са чак толкова категорични, някъде около 56% бяха за една от страните. Да. Как да тълкуваме това? Субективна оценката категорично, виждате, да, вероятно е журналистически израз, защото има просто 4% разлика. Да. Но въпреки всичко, пак там нещата са много... В момента сме свидетели на исторически момент за мен. И мисля, че за почти всички анализатори. Защото камерата му се наложи да се съобрази вероятно с референдума.
Разбира се, че всички и целият свят му казва, защо му беше на Камерън да прави този референдум. Mm-hmm. И за да произведе цялата тази криза, защото той произвежда криза в момента. Вероятно, защото там е бил подложен на силен политически натиск и се е опитал да избяга от него и е вярвал в обратното, което свидетелстват резултатите в Лондон. А вие не смятате ли, извиняйте, че прекъсвам, но че с това, което той договори преди няколко месеца с известните отстъпки и един такъв по-специален статут на Великобритания в Европейския съюз, че той самия е очаквал наистина хората да гласуват за оставането в общността? Може би. Може би да, може би не. По принцип, англичаните и добрите политици успяват да договарят добри отстъпки за собствените си държави. Той просто си е свършил работата. Така че сега би могъл да се похвали с този резултат, но това не означава, че е знаел какво ще се случи. Със сигурност обаче е допускал риска. Оставката му... Което е добра новина за него, т.е. това е добра оценка за него. Да. Оставката му по-скоро като логичен акт ли приемате? Не, не. В никакъв случай. А ако той се съобрази с референдума, защото смисъла на референдумите е политиците да се съобразяват с тях, а не като у нас да не се съобразяват с тях. Но защо казвате той за втори път казвате? Нали парламента трябва да го гласува? Да. Но въпреки всичко смятам, че фактора на министър-председателя в Великобритания е много силен. И ако него го бламират, това означава, че наистина вече трябва да си подаде оставка. Но тъй като допускам, че той ще се опита да докаже влиянието си, а и то е логично, демократичният акт на признаване на референдума е нещо, което всяка държава би трябвало да уважава, тъй като по този начин стимулира гражданската активност и одобрение от страна на избирателите. Ако той не одобри референдума, т.е. ако той се противопостави на него и неговата партия, това означава, че вероятно ще загубят изборите, почти категорично, следващите избори. Дали ще бъдат предсрочни или не, ще видим. Тъй като и за това си мисля, че ако той признае, няма логика да се поиска неговата оставка и ако нещата съответно протекат така, както се допуска, че ще бъде одобрен референдума в парламента и съответно наистина ще се тръгне към 2-годишни преговори за условията за напускане. Но от това, което той казва до момента, че няма как той да води този кораб и той да прати един вид заявлението за излизане на страната от общността, при положение, че разбира се агитирал за обратното, не звучи ли някакси нормално? Тоест, не вярвате ли, че той въпреки собственото си желание все пак ще се съобрази, така да се каже, с волята на народа? Да, той ще се съобрази с волята на народа. Това допускам, че ще се случи така. Но това, което казва, е морална позиция. Извън моралната позиция има партийната позиция. Има анализа на рационалните ходове, кое е добре и кое е зле. Извън вота на народа. Да. Вече се включват партиите. Затова имам и хипотеза, че може и да не подаде оставка. Не може да се прогнозира напълно категорично какво ще се случи. Да, но разбира. Има просто и такава хипотеза. Сега да кажем накратко за процедурата по излизане. Разбираме, че според този член 50 от Лисабонския договор, тя трябва около 2 години, но казват, че всъщност процесът е доста по-дълъг, тъй като има и преходен период след това. Как стоят нещата? Да, вероятно, ще бъде доста по-дълъг. И вероятно ние няма да разберем кога тотално се затваря вратата на Великобритания. Тя няма да се затвори, аз съм сигурна, никога. В момента всичките движения в курсовете на паунда и кризите, които могат да се наблюдават и се случват в Япония и в Китай, защото всичките тези пазари са много директно свързани с Великобритания, всичкото това е в крайна сметка просто реакция на ситуацията. Постепенно допускам, че нещата ще се успокоят и ще се влезе в едно нормално русло, което даже може би няма да разбираме и няма да имаме, да усещаме това, че Великобритания извън Европейския съюз. Не би могло да усещаме, защото хората, които са в момента в парламента и които са в Европейската комисия, англичани, ще продължат да работят там дълго време. Защото договорки има включени по много неща, свързани с квоти, с преразпределяне и така нататък на
износни условия. Да, но все пак вероятно това някой ден ще стане факт. В един момент бъдеще може би ще се разбере. Или пък така ще се случат вече, ще се стъкат обстоятелството, ще няма да има толкова голямо значение. Сега да кажем нещо и за един от първите коментари у нас, който беше на френския посланник, който, ако перифразирам, всъщност казва, че от изхода от референдума в крайна сметка печели Русия. Вие как тълкувате това? Не знам какво има предвид. Не знам какво има предвид. Има предвид, че Европейския съюз се отслабва. Има предвид най-вероятно, че Русия има изгода от това Европейския съюз да е по-слаб, което да е все повече виждаме, че става. Но какво да ви кажа, Европейския съюз има своите проблеми, както говорихме в началото много отдавна. Това е ситуация, в която точно обратното може да се превърне в успех, може да се превърне в преодоляване на политики, които бяха погрешно поставени. И за това си мисля, че не мога да споделям напълно тази категорична теза. Нека да видим как ще се преобърнат нещата. Ако трябва да поставим сега навезна това дали загуби повече Европейския съюз или Великобритания от изхода на този референдум, какво може да кажем? Сигурно в момента ще има криза в Великобритания. Но тази криза не знам дали ще бъде дълга. Допускам, че тези няколко месеца, 2-3 месеца, ще имаме наместване на пазари, наместване на бизнеси, опит за адаптиране към новата ситуация. Банката обаче, Централната банка на Англия в Лондон веднага излезе с една позиция, че няма никакъв проблем да осигури 250 милиарда, ако не се лъжа. Лири, английски. Може ли да очакваме, че толкова е силна икономиката им, нещо, в което всъщност вероятно не се съмняваме, че хората там няма да усетят изобщо това, което се случва? Мисля си, че могат. Че това в момента е компенсаторна реакция за успокоение на хората. Но смятам, че всяка такава категорична промяна в позицията, в посланието, защото всичко е послание и символи. Това е символ в момента, което се случва. Знак. Този знак се разчита като знак наистина на начало на криза. И от това усещане за промяна и криза следват много неща. И тези много неща са психологически, разбирате ли. Те даже вече не са и толкова икономически, защото в основата е страха какво ще се случи при тази промяна. От тук следва промяна в бизнесите, промяна в стратегиите и тактиките на отделните играчи, на пазар, на икономическата среда. От тук следва неща, които не можем категорично да знаем какво ще се случи. Това с изказването на банката е опит за копинг, опит за справяне с криза. Кризата, ако трябва да я определите с една дума, тя е каква? По-скоро икономическа, политическа или... Кризата е криза на отсъствието на добри лидери и добро управление. В Европа? В Европа. Този израз, така популярен от деня на референдума нататък, ефект на доминото, може ли да очакваме скоро и други страни да тръгнат по този път? Можем. Можем, защото повтарям, че неудовлетвореността заради липсата на съответния, както казах, цялото функционален подход към всяка една от държавите, заради липсата на добра комуникация и държавена връзка между интересите на отделната държава и целта и стратегията на Брюксел, колкото и да си мислят проекти, планове, пускане на информационните дни, работа на нашите депутати или на всеки национален депутат в Европейския парламент се опитва да защитава някакви интереси. Там нещата стават на ниво, което е изключително неприземено към проблемите на отделните национални. Кои държави очаквате да поемат по този път? Чувам за Холандия. Холандия. Северните европейски държави. Добре, един от най-важните въпроси за нас тук в България, хората, които работят във Великобритания, българи, знаем, че те не са малко, може би започна малко да се спекулира с този въпрос, а може би пък не е съвсем ясно, но те ще бъдат ли по някакъв начин засегнати и как? Не мога да предположа. Допускам, че ако си имаш добро работно място и работиш, няма да има някаква криза за българите.
но допускам, че сутринта чух, мисля, че Левон Хампартумян каза, че ще трябва да се научат да берат ягоди, англичаните. Ами да се вика, нищо лошо в това. Нали, това не може да бъде заплаха. А, няма да нищо лошо за англичаните, но ако това означава, че всички българи, които берат ягоди, както вие се изразихте, не, се върнат... Не, смятам, че англичаните ще се лишат от тези, които им вършат работа. Да. Добре, и като обобщение, така общо да поставя въпроса, бъдещето на Европейския съюз, то отдавна е под въпрос, но сега пък се засилиха като че ли съвсем опасенията за неговото съществуване. Вашата прогноза? Страхувам се за бъдещето на Европейския съюз и съм сигурна, че интерес на България да бъде в него. Добре, благодаря ви за това участие. Чухте мнението и на госпожа Христова. В началото маркирахме и това, което говорят и тук, и не само тук други политически анализатори. Сега да видим какво казват българските политици. Първо, накратко, реакциите на външния министър Даниел Митов, министър-председателя Бойко Борисов и президента Росен Плевнелиев. Чуйте. В момента емоциите са излишни, но така или иначе ние сме длъжни да не позволим да се получи ефект на доминото в Европейския съюз. Ще останаме България, Румъния и Гърция, ако се получи ефекта на доминото. Тук нататък Европейския съюз трябва да покаже, че може и без Великобритания. И поне аз считам, че правилното е, щом така са избрали, да се остават сами да решават съдбата си, ние да почнем да мислиме за Европа без тях. И всякакви преговори за особени статути, за подобни неща не трябва да се водят, защото това ще разбие съюза. Това е един лош ден за Европа. Лош ден за европейската демокрация, лош ден за европейската икономика, лош ден за Европейския съюз. И ясен знак за ненаучен урок от историята. Ефект на доминото се превърне в едно от най-повтаряните словосъчетания в последните дни, предвид резултата от референдума. Какви бяха реакциите на представителите на политическите партии у нас, на тези, които са в парламента? Ще чуете сега в следващото видео, но ако трябва да ги обобщим, те горе-долу звучат по един и същи начин, свързани са с това, че и те се опасяват, както казахме, от ефект на доминото, но че България, разбира се, трябва да остане в Европейския съюз. И само преди да го чуете, тук да кажем, че не само в този случай, но и изобщо в последните кризи, които Европа преживява, все повече чуваме един призив, и друг път сме го коментирали тук със събеседници в това предаване, един призив за повече Европа, което първите пъти, когато се споменаваше, звучеше много добре, както и призивите за толерантност, обединение и така нататък. Но понеже те при всички големи кризи започват да се повтарят, и то бих казала почти перманентно, някак си според мен, и мисля и не само според мен, наистина започнаха да губят смисъл. Така че Европейския съюз, ако ще си прави някакви изводи от това, което стана, мисля, че това е едва ли не един от последните му шансове да предприеме някаква реформа. Така, това беше кратко отклонение. Сега към реакциите на политическите лидери и представители на политически партии у нас. Вижте. Много се говори напоследък и за темата сигурност. Излизането на Великобритания от Европейския съюз е свързано основно с това, според мен. Най-големия проблем и риск в момента е вълна от следващи такива референдуми и всички страни в Европейския съюз. И за мен това трябва просто на всяка цена да бъде предотвратено. Трябва спокойствие да се запази. Аз смятам, че това, което стана в Великобритания, би трябвало да бъде мощен стимул за реформирането на Европейския съюз, т.е. връщането му в принципите, заради които той беше създаден. И искаме от българското правителство следното. В процеса на тези преговори категорично да защити интересите на онези 250 000 български граждани, които учат, живеят и работят на територията на Великобритания. Нашето очакване е, че този урок ще бъде прочетен, Европейския съюз ще намери сили, ще се консолидира, но и ще намери вярната посока за своето развитие. Ако ползвам едно изявление на наш държавен глава, аз съм сигурен, че в Европа война няма да има.
Във всички случаи дипломатическото напрежение ще се засили. Прогнозирам, че това излизане на Великобритания е свързано и с някакъв план за действие на САЩ, който е опасен за нас, особено източноевропейските държави. Ще пострадат ли българите? Ще пострадат. Ще пострадат ли българите вече в Обединеното кралство? Ще пострадат. Ще имаме ли ограничения на правата си и свободите си като български граждани европейски в отношенията си с UK в следващите 3-4 години? Ще имаме. Не е добро това, което стана за България. Мира не е клише, особено за младите хора трябва да се казва всеки път. Мира не е клише и когато някой каже за какво ни е Европейския съюз, то трябва да бъде пратен по бойните полета на нашия континент. И ако някои политици смятат, че това е план на Съединените американски щати, други пък мислят, че от цялата ситуация е победила Русия. Знаете, че това беше първия коментар, както чухте и в телефонния разговор. Първия коментар на посланника на Франция у нас, негово превъзходителство, Ксавие Лепер Дюкабан, който казва, че победител от цялата работа е Владимир Владимирович Путин. Това го казвам само за баланс. И така, толкова по тази тема, затваряме за сега. Тя, разбира се, те първа предстои да бъде коментирана, тъй като колкото и този член 50 от Лисабонския договор да дава някакви насоки как една държава трябва да излезе от Европейския съюз, това първо никога не се е случвало. И второ, като че ли не е чак толкова ясно регламентирано. Единственото, което знаем до момента е, че има 2 години време това да се случи, дори веднага да започне процедурата. Много хора смятат, че ще има един дълъг преходен период и след това, около 7 години, казват анализаторите, за да не бъде Великобритания част от Обединеното кралство, ако разбира се това се случи, защото пък има хора, които все още смятат, че има начини Великобритания да остане в общността. Така, затваряме тази тема и прекъсваме за реклами, след което се връщаме в студиото. Останете с нас. Така, във втората част на предаването, както ви казах, в петък във Варна имаше семинар за журналисти, който беше посветен на различни европейски теми. Една от които беше трансатлантическото споразумение между Съединените американски щати и Европейския съюз. Това е търговско споразумение, което е огромно. Тези, които са привърженици на партньорството, смятат, че ще донесе много големи ползи финансови и за двете страни. Противниците най-вече се опасяват от това да не влязат ГМО храни в България и да няма проучвания за шистов газ. Две неща, които в този момент са забранени. И има и други така наречени митове, и станали известни като митове покрай това споразумение. Но сега какви са те и дали са верни, ще чуете от Христо Христов, политически съветник в представителството на Европейската комисия в България. Той беше на този семинар, с него се срещнахме и говорихме по тези въпроси. Вижте. Господин Христов, основната ни тема е трансатлантическото партньорство между Съединените американски щати и Европейския съюз, но днес като чрез събуждаме с нов дневен ред в Европа. Все пак нещо да кажете за излизането на Великобритания, оставката на Дейвид Камерън. Авторизиран да говори по тия теми е председателя на Европейската комисия, господин Жан-Клод Юнкер, така че нека да видим какво има той да каже по въпроса. Вашата позиция все пак по-рано? Не сме авторизирани, говорим преди председателя на комисията. Добре, трансатлантическото партньорство определено има много, както и вие ги нарекохте, митове около него. Първо, най-големите от тях и така да разбуните духовете около това, което се говори. Мисля, че може би, за съжаление, така българската общественост вече доста добре е запозната с тези заблуди или митове, както ние ги наричаме. Слушахме се на предупреждения как ще България и Европейския съюз като цяло ще бъдат залети с ГМО, как държавата ни няма да може да установи своя мораториум върху добива на шистов газ и така нататък. С две думи, тези митове не съответстват на реалността, те са извън обхвата на бъдещото споразумение. Така или иначе сме в етап на преговори, финален текст няма. Така че първо е много рано и второ е леко безотговорно и така приличен опит за всяване на паника да се предпоставя какво би било договорено, още повече когато става въпроси извън обхвата на споразумението.
Как се появяват тези митове, ако нямат нищо общо с истината, както твърдите? Някой съвсем си ги измислили, откъде тръгва този слух, за да вярват толкова много хора в него, защото все пак знаем, че протести имаше в цяла Европа, не само България. Специално за България нашите наблюдения показват, че става въпрос за своеобразно рециклиране на слухове, митове и заблуди, които вече са се появили в други европейски държави. Мотивацията на критиците на споразумението бих оставил на самите тях да я уточнят, но факт е, че публикации, които виждаме в други европейски държави, публикации, които виждаме и в някои руски медии, след известно време се появяват почти в същата форма и в български обществен дебат. За нас това не е признак на информиран дебат и на дебат, който се води с аргументи, по-скоро на опит въобще да е целият процес да се извади извън релс и да бъде спрян и така нататък и въобще да не му се даде шанс. Казахте по време на вашето изложение, че около 500 000 коментари и въпроси сте получили по този въпрос, 10% от които обаче все пак са били аргументирани. Какво критикуват аргументираните? Наистина през 2014 година Европейската комисия проведе една онлайн консултация в рамките на 6 месеца, специално по въпроса за така наречената защита на инвеститорите. Както може би знаете, в момента тя се урежда чрез така наречените арбитражи. Много хора, не само тези, които критикуват всичко, но и обикновени граждани и организации имат притеснения относно нивото на отговорност на тези арбитражи, тъй като те често включват практикуващи адвокати, които може би в останалата част от работата си консултират, ако не същите, то други мултинационални компании, които биха се съдили с една държава членка. Тук бих искал да отбележа, че дългосрочната история на всички тези арбитражи показва, че в над 50% от случаите държавите печелят тези случаи, в 25% компаниите печелят, а в 25% се стига до някакво споразумение, така че и тук картината е смесена, нали? Не може да говорим за някакви черни сценарии. Но така или иначе това притеснение го има, именно затова Европейската комисия в края на миналата година направи едно предложение за създаването на своеобразен международен инвестиционен съд, в който вече да няма арбитри, да има съдии, които наистина само с това се занимават, които са номинирани както от Европа, така и от САЩ, така и от други водещи световни икономики, наистина балансирано, с възможност за втора инстанция, където да се обжалва и наистина да имаме един съд, който балансирано и без съществуващото в момента съмнение за други интереси или други мотиви, да решава едни такива спорове, защото спорове има. Винаги, когато става въпрос за отношения между държава и компания, все пак държавата може да приеме един закон, а компанията само трябва да се съобразява с него, така че нужда от механизъм има. Такива механизми има от 60-те години в целия свят, включително между различни европейски държави, включително между 9 от сегашните държави, членки на Европейския съюз и САЩ. Така че механизъма го има, може би не е перфектен. Ние искаме да го подобрим, но той далеч не е толкова страшен, колкото някои хора се опитват да го представят. Но тази идея, бихме казали, за Международния съд е все още само предложение, нали така? Докъде заработило ли е по някакъв начин? Тръгнала ли е реализацията? Това е предложение към момента. Съединените щати все още го разглеждат. Но други два основни партньора на Европейския съюз, с които имаме споразумение за свободна търговия, именно Канада и Виетнам, вече са го приели. Очакваме още държави да го приемат и наистина да имаме. Не случайно ние предлагаме не само Европа и САЩ да номинират съдии, а и други световни икономики и наши партньори. Наистина да се получи един истински международен съд, балансиран, който да взима правилните решения и който хората да са сигурни, че е прозрачен, балансиран и справедлив. Какво ще спечели Европа в цифри от това партньорство, ако то бъде подписано, така да се каже? И може би после да кажете и за България, конкретно за митата говорихте, да обясните повече за това. Различните анализи показват различна степен на икономически ефект, но това, което има общо между тях, че той винаги е положителен. Най-популярният анализ, който беше изготвен през 2014 година, от един от водещите британски think tankове, оценява потенциалните ползи за Европейския съюз на 119 милиарда евро годишно.
Подобни анализи са правени и в Швеция, и в Германия. Цифрите малко се разминават, но общото между тях е, че всички очакват положително салдо. Специално за България, тя като отделна държава има положително търговско салдо с САЩ. Т.е. ние очакваме при един увеличен обем на търговията, на двустранната търговия и този излишък, който има България или плюс, да се увеличи, т.е. да има по-голяма полза за България. България, освен това, изнася много компоненти за Германия, например, които след това като крайен продукт стигат до САЩ. Т.е. индиректните ползи очакваме също да са положителни. Що се касае за митата, около една трета от българския износ за САЩ в момента е с нулево мито, но някои стоки, като например непреработения тютюн, се изнасят с мито от 45%, което, както можете да си представите, не благоприятства търговията особено много. Тоест, намаляването на митата като цяло, почти за всички сектори, което е нашата амбиция, сигурно ще има положителен ефект и върху двустранната търговия. Този осреднен процент от 4%, вие казахте по-рано за митата, как е формиран при положение, че има така голяма разлика от 0 до 44 примерно? Това е средният процент, но за целия Европейски съюз. Когато се погледне сметката само за България, само за продуктите, които изнася България за САЩ, средното мито скача до над 11%, което не е толкова високо, но със сигурност е пречка, особено за малки и среден бизнес. Така че ние се надяваме да се види къде митата не са толкова нужни, къде не защитават важни сектори и двустранно и Европа и САЩ да предприемат съответните стъпки за тяхното намаляване. Казахте, че освен стоки, България изнася и немалко услуги за Съединените американски щати. Какви най-вече са те и колко са като процент или някакви числа, ако може да кажем? Най-вече те са в сферата на информационните технологии, което е хубаво без съмнение за България, т.е. ние не изнасяме някакъв базов продукт, ние изнасяме услуги с добавена стойност. Статистиката от последните години показва, че дела и обема на този тип услуги расте всяка година, особено от 2010-та насам почти се удвоил, което също е добър тренд за България, т.е. българските специалисти в общия случай те си работят от България, но услугата, която изнасят за САЩ и плащането, което идва от там, е полезно както за тях, така и за българската икономика като цяло. Добре, и във времето как го виждате да бъде, евентуално да бъде прието, при положение, че то всъщност отново отдавна се говори, има протести, както казахме, не малко. Виждате ли светлина в тунела, в смисъл такъв хората, които не вярват, започнаха ли да се убеждават в това, което вие казвате, или все още има твърде много недоволни? Европейската комисия, преговаряйки на базата на мандат, даден от държавите членки, има няколко ясни цели в преговорите. Те са по-голям достъп до обществените поръчки в САЩ, сектор, който е сериозно затворен в момента за европейски компании. Признаване на така наречените географски индикации. Знаете, че от Европа произлизат най-познатите хранителни продукти в света, пармезана, шампанското и така нататък, които имат свои еквиваленти в САЩ, но без да държат съответната търговска марка. Ние искаме те да бъдат признати. Голяма част от времето в началото на преговорите беше от не така нареченото сравняване на изходните позиции на страните. В момента сме вече на етап на така наречените консолидирани текстове, предложения между двете страни, където конкретни мерки се разписват и се обсъждат. Амбицията на Европейската комисия, както и на американската страна, е преговорите да бъдат завършени до края на годината, на 2016, което да позволи евентуална ратификация в началото на следващата година. Това е хоризонта, с който работим, но ние в никакъв случай няма да се подадем на календара. Ние преговаряме за това, за което държавите членки са ни авторизирали, гоним европейските цели. Когато имаме съгласие, тогава преговорите ще завършат. Но евентуално идеята е, ако има съгласие, през 2017 то вече да заработи, така ли? В крайен случай, в рамките на президента Обама трябва да бъде постигнат финален текст, след това се прави финален юридически анализ, след това започва процеса на ратификация, който няма да е бърз, но искаме до края на годината да имаме съгласие с САЩ. Това, разбира се, са две преговорни страни, зависи и от двете. По-рано показахте една много интересна таблица за търговските партньори, която по различен начин беше оцветена в световен план. Сега ние виждаме, но ако можете да я обясните. С две думи, Европа все още е най-важният и водещият търговски партньор за повечето държави в света. Развиващите се икономики обаче и най-вече Китай имат все по-голям и нарастващ дял в тези отношения, така че
Ние искаме да използваме момента, в който европейската икономика все още е номер едно в света, американската е номер две, постигайки едни общи правила и стандарти, те да зададат базата за едно бъдещо световно споразумение или поне бъдещи световни стандарти за минимално качество, минимална безопасност. Знаете, Европа не е нито най-младия континент, нито континента с най-евтина работна ръка. Това, което имаме ние, е традициите и качеството. Защита на работниците, защита на околната среда. Така че това е нашия шанс да зададем едни бъдещи високи стандарти, така че европейската икономика да остане водеща в световен план. Посочихте във вашата презентация три основни цели, така да кажем, които са част от основното съдържание на трансатлантическото партньорство. Първото обяснихме за метата, другите две кои са? Така наречения втори стълб на преговорите и на бъдещото споразумение е регулаторното сътрудничество, където идеята е да има хармонизация на тези стандарти, които довеждат до еднакво висок и надежден резултат, макар и постигнат по различен начин от двете страни на океана. Един пример за такъв сектор е автомобилостроенето, където в Европа и в САЩ тестовете за безопасност на един автомобил са напълно различни, макар че доказват една и съща степен на безопасност. Тоест да има взаимно признаване на процеси, които водят до един и същи резултат. За момента сме идентифицирали 9 такива сектора, като например козметиката, управлението на химикали, фитосанитарните изисквания. Това далеч не са всички сектори, за съжаление. Ние искаме да си партнираме в тази насока, там където сме сигурни, че американският стандарт е толкова висок или по-висок от европейския. Тоест не искаме да намаляваме стандартите, искаме да избегнем ненужната бюрокрация. Тоест в тези сектори е най-лесно да бъде направена един вид хармонизация между двете страни, така ли? В тези сектори анализа показва, че както стандартите са достатъчно близки, така и една такава регулация би довела до най-големи взаимни ползи. А в кои са най-далечни и най-трудно това би се случило или пък не би се случило? Европейската комисия многократно е казвала и мандата от държавите членки ни задължава да не отстъпваме от стандартите, примерно за безопасност на храните. Знаете, в САЩ има по-различен подход по някои от тези теми, но ние си държим на тях. Друг такъв сектор са генно-модифицираните организми, там си има европейска директива. Голяма част от прерогативите са в ръцете на държавите членки, които решават дали дадена култура да бъде отглеждана на тях територия или не. Това няма да се промени, това не е в обхвата на преговорите. Но все пак има ли някъде в това, в всички тези текстове, които дори не съм сигурна дали са публични, защото пък и хората за това много недоволстваха, че не е съвсем ясно какво точно пише, но някъде там записано ли е това, което казвате за различните стандарти в храните? В мандата на държавните и правителствени ръководители, който е даден на комисията и достъпен на сайта на комисията, са описани всички тези неща. В кой сектор комисията до къде може да стигне? И този от секторите, които не може да бъде изобщо коментирано. Така наречените червени линии също са там, линиите през които не може да прекрачваме, тъй като комисията води преговорите чисто технически, но за да влезе споразумението в сила, то трябва да бъде одобрено както от Европейския парламент, така и от европейските лидери, от националните парламенти и от Конгреса на САЩ, да не забравяме. Сега сещам, преди няколко месеца излязоха едни документи, много голям брой документи в един немски вестник, ако правилно, немска медия, ако правилно се сещам. Да припомним какво казваха всъщност те и защо толкова засилиха притесненията. Имаше ли нещо вярно в това, което излезе? Европейската комисия по принцип не коментира по такива изтекли документи, още повече, че в конкретния случай не ставаше въпрос за оригинали на документи, ставаше въпрос и за възпроизведен текст, който се твърдеше, че хората, които са го пуснали, имат оригинала. Тоест ние оригинала не сме го видели. Това, което мога аз да кажа, е, че от съдържанието, което те пуснаха в публичния дебат, да, изнесоха, много прилича съдържанието на изходните преговорни позиции на американската страна. Но това са изходни позиции на една от страните в преговорите. Те може да са начало на един процес, но те сигурно са с неговия край. Както споменах, все още няма финален текст на споразумението, така че може би е хубаво малко да изчакаме. Когато има финален текст, той така или иначе ще подлежи на юридически анализ, ще подлежи на превод на всички официални езици на Европейския съюз, включително и българския, което ще даде достатъчно време да оценим наистина това, което е договорено, добро ли е, лошо ли е, някъде по средата ли е, какви биха били ефектите.
След това всеки един български гражданин може да изрази мнението си до неговия народен представител, до неговия представител в Европейския парламент, но нека да не спекулираме, нека работим на базата на факти. И последно, може би като обобщение, простичко да кажем, ако евентуално през 2017 заработи този механизъм или когато и да е, дори да не е тогава, кой в България най-вече ще го усети и как ще го усети? Секторни анализи още е рано да се правят, тъй като ние все пак изхождаме с презумпцията, че ще договорим едно наистина всеобхватно споразумение. За това обаче трябва да имаме съгласието и на другата страна. Европа наистина иска да има достъп, примерно, до пазара на обществени поръчки в САЩ. Това е нещо, на което американската страна трябва да се съгласи. Различните анализи показват, че, разбира се, различните сектори няма да имат полза по един и същи начин или в един и същи размер. България... Най-вече кой ще има полза? Сектори като автомобилостроенето, да кажем. Земеделието, тъй като когато бъдат признати всички географски индикации от Европа, те ще имат по-сериозен дял на американския пазар, т.е. примерно за да се продава нещо под името пармезан в САЩ, то ще трябва да бъде изготвено по едни високи стандарти, а не както е в момента там, който първи регистрира името, има право да продава каквото и да е под това име. Така че надяваме се, че споразумението ще даде предимство на Европа именно там, където тя е силна. В традиционните стоки, стоките с висока добавена стойност, утвърдени земеделски продукти, хранителни, вина и така нататък. Автомобилостроенето се очаква ръст от над 40%. България произвежда доста компоненти за автомобили, макар и не крайния продукт. Така че със сигурност ползи ще има, както за България, така и за Европа като цяло. А имате ли индикации, че т.е. американската страна дава ли индикации, че всичко това ще се случи или само се надявате, както се изразихте? Американската страна, за разлика от европейската, не е публикувала своя публичен мандат за преговори. Нас ни критикуват, че не сме прозрачни, но всички документи са онлайн реално. Разбира се, всяка страна преследва своите интереси и то, разбира се, с най-малко възможни отстъпки. Ние обаче действаме на базата на ясен мандат. Знаем, че ако договорим лошо споразумение за Европа, то просто няма да бъде прието от европейските лидери, от Европейския парламент. Както имаше такъв случай, вие го казахте по-рано. Има прецеденти, така че Европейския парламент е този, който ще реши. Ако споразумението е лошо, то няма да бъде прието. Затова ние имаме амбиции да договорим едно добро споразумение за Европа. По възможност добро и за двете страни, както за Европа, така и за американската страна. Преговорите продължават, така че може би трябва да имаме малко търпение до края на годината, да видим финалните текстове. Предаването, за което ви записваме, се казва Посоки. Посоката от тук нататък към какво трябва да е? Повече отвореност, повече възможности за хората. Надяваме се едно бъдещо споразумение да позволи на българските специалисти по-лесно да пътуват, включително и до САЩ. Признаване на квалификации, така че посока към повече отвореност и повече възможности. Както ви казах в началото, в края на днешното предаване, по-рано в седмицата във Варна имаше един форум, голям форум, в който участваха много фирми, над 30 фирми, между другото, от Варна и региона, за недвижими имоти. Акцент беше поставен върху ваканционните имоти, но това беше някакси наслов на форума. Когато ние отидохме там, вече се провеждаше заключителна дискусия, която беше много важна, защото поставя проблем, който не за първи път се споменава и който не веднъж сме дискутирали в студиото с наши събеседници. Това е именно за тази неуреденост в този бранш на недвижимите имоти и за наличието на толкова нелоялни практики и некоректни фирми. Много се оплакват хората, които са коректни и работят в този бранш, от наличието на други такива, които до такава степен спъват, може би, тяхната работа, че всъщност хората много често не вярват на брокерите на недвижими имоти, точно поради тази причина. Та това е и една от темите, която коментирахме с Снежана Стойчева, която е модератор и организатор на този форум. Какво ни каза тя? Вижте сега в следващото видео. Госпожо Стойчева, вие сте модератор на този форум. Първо малко повече да ни кажете за това кой участва днес на него и основната му цел каква беше и беше ли постигната тя? Имотинет, един от най-големите портали за обяви за недвижими имоти, е всъщност инициатор на тези бизнес закуски.
Това е първата бизнес закуска във Варна, но всъщност от общия ни проект това е втората. Първата беше в София миналата година, декември месец. Всъщност тези бизнес закуски са част от големия проект годишни награди. Има каузата да отличи агенции за недвижими имоти и брокери, които работят коректно в този бранш. Имат добри резултати, добри практики, професионални брокери, обучават своите служители, имат социална дейност, високи резултати с много сделки. Така. Това е първата бизнес закуска извън София и тя беше посветена на пазара на недвижими имоти в региона. И като основен акцент ваканционните имоти, какъв е техния дял, има ли, няма ли такъв пазар в страната и по-конкретно по Черноморието. И по отношение именно на този акцент, който сте откроили за ваканционните имоти, какво може да кажем за Варна региона, пък и за страната? Да, това, което изнесоха днес фирмите като резултати, са не особено добри специално за пазара на ваканционни имоти. Може би тук да кажа само, че около 30 фирми присъстваха сега на тази дискусия. Общо взето това са големите, основните играчи на пазара в Варна. И аз съм много щастлива, че те участваха, имаха свои позиции, имаха свои анализи, които бяха подготвили. Основните данни, които те изнесоха за ваканционните имоти, какво показват? Показват, че това, че руските купувачи отсъстват, се отразило на този пазар. Но някои компании споделят, че имат нови клиенти и това са от Близкия изток, от Китай, че много украинци проявяват интерес към ваканционните имоти. Но те вероятно не могат да заменят отлива на руските туристи. Да, и това, което от една агенция споделиха е, че всъщност руски купувачи скоро няма да видиме в България. Извинявайте, че прекъсвам, но това защо е така на фона на всички тези прогнози, че сега ще ни залее отново руския пазар, специално сферата на туризма? Нямат ли пряка връзка двата пазара? Не съм убедена, че и това е вярна информация, но това, което фирмите споделиха, е, че е свързано с застой в руската икономика и липсата на пари в обращение, за да могат те да ги инвестират в България. Но пък, сметка на това, българите проявяват много голям интерес към ваканционните имоти. За съжаление, те не могат да дадат онези цени, които са давали руските купувачи. Заради това и в някаква степен има спад в цените на тези имоти. А този по-засилен интерес от българи, украинци и тези, които изброихте, горе-долу в каква степен може да се каже, че компенсира руския отлив? Не беше изнесен такъв процент, за да мога да кажа, но явно не е в достатъчен. И това, което и от агенциите споделяте, трябва ваканционните имоти да бъдат маркетирани по-добре, да бъдат представени тези имоти на изложения, да се работи малко повече за тяхната реклама. И тук има един сериозен пропуск при посредниците, които предлагат тези имоти. Прочетох някъде, мисля, че именно един от участниците в вашия форум го е казал, че имотите, които са адаптирани едва ли не конкретно към руски купувачи, след като те се отдръпнат, после пък не могат да бъдат адаптирани към желаящи от други държави. Това защо е така? С какво са толкова специфични руските купувачи? Аз тук не бих могла това да кажа защо действително са по-различни и какво точно е направено, но беше изнесено това като информация сега на дискусията. Действително, това, че наистина тези имоти са спрямо интересите, може би са по-лъскави или може би в някакъв друг стил са... По-скъпи един вид. Не бих могла да кажа, нали? Но действително ще бъде необходимо време. И всъщност сега това, което се наблюдава при ваканционните имоти, е едно препродаване. Чужденци продават ваканционните имоти, да.
това се наблюдава в този момент при тях. Има препродажба или вторичен пазар, така да се каже. Така, говорейки с ваши колеги, доколкото разбирам, особено през миналата година, след като се отдръпнаха руските туристи и купувачи във вашия бранш, голяма част от тях, твърдят някои от вашите колеги, са продали имотите, които са имали тук, тъй като един вид това е държавна политика на страната. Такива ли са и вашите наблюдения? Не бих могла да кажа дали има такъв момент. Това е много сериозно становище. Не мога да се ангажирам с него. Това, което на мен ми направи впечатление днес на дискусията е, че се отчита една положителна насока изобщо в бизнеса с недвижими имоти. Както в България, но специално за Варна. Да, действително, при ваканционните имоти най-големият отлив е на Южното Черноморие. Но това е свързано с факта, че резултатите са били много големи в предишните години. А не толкова, че там просто няма пазар. Защото има пазар. Както посочи един колега, 500 сделки не са малко сделки за началото на тази година. За първото три месече дори на тази година. Изобщо не са малки. Но, това е 500 сделки за къде? За Варна и региона? Не, говорим за Южното Черноморие, където има много голям спад. Например, в Несебър, ако не се лъжа, 20% спад за първото три месече на тази година. Но този процент спад, нали, 20%, изглежда много сериозен. Но пък той е от едни хиляда и няколко, нали, сделки, които са били миналата година, първото три месече, на фона на 500 сделки в началото на тази година, но 500 сделки не са малко. А по отношение на неваканционните имоти, какво може да кажем от началото на годината за Варна и региона? Каква е статистиката и тя горе-долу съпоставена с предишни години? Положителна ли? Положителна е, да. Има устойчиво развитие, така да се каже, на този пазар. И това е много добре. Това е много добър факт. Има ръст на сделките. Не е много голям, но около 10%. Около този процент някъде се движи ръста на цените. Това, което отчетоха агенциите, са няколко цифри, които мога да споделя. А това е, че 60% от купувачите всъщност купуват за собствени нужди. 12% купуват за деца или за свои близки и само 4% с инвестиционна цел. Но това беше становище на една от агенциите. Оказва се, че някои от другите агенции имат един по-висок процент на част от сделките за инвестиционна цел, че се осъществяват сделките с инвестиционна цел, което е добре. Това означава, че купувачите имат доверие на този пазар. Те имат доверие на това, че инвестират правилно парите си. Че има една по-стабилна икономика, в която те вярват. Просто има някаква предвидимост в бъдеще време. Това всичко говори добре изобщо за живота ни. Има ли повече случаи, в които се препродават имотите, отколкото да се купуват от инвеститор, което, предполагам, ако е така, сигурно доста намалява цените, ако се препродават. Има ли много такива случаи? Това оказва ли се проблем? По принцип, по-новите имоти са по-малко. И особено поради огромното търсене, това също се отчита в момента, че има много голямо търсене на имоти в строеж, на зелено. Не говорим за новото строителство, то е ясно. Там общо взето интереса не е спирал. Но имаше няколко години, в които беше пренебрегнат този пазар на имоти в строеж, да се купува на зелено. Докато сега, дори ние в имоти Найт отбелязваме 26% ръст в търсенето, разглеждането на обяви, които са за имоти в строеж. Говоря не само за Варна, за цялата страна. Това означава пак доверие към тези, които строят, доверие към това, че ще имаш възможност да го изплащаш този имот. Разбира се, в това отношение много помогнаха и банките и продължават да помагат с добрите условия за ипотечно кредитиране.
Това, което казвате сега и което преди малко казахте, че някои фирми са дали по-висок процент за купуване на имоти с цел инвестиране, може ли, макар и малко задочно, да направим извод, че все пак говори добре като цяло за икономическата ситуация в региона и в страната? Именно. Точно така смятам. Да. Това е оптимистично доста. Това е много положително. Това говори за стабилност и в очакванията, и в това, което действително не заобикаля. Това е добре. Очакванията ви за това как ще завърши годината, и вие и други ваши колеги не бяхте толкова оптимистични по отношение на руския пазар, пък защо така в туризма казват, че огромен ръст се очаква? Но имайки предвид и това, прогнозата ви, така да се каже, за пазара на имоти до края на годината. Да, за съжаление, колегите не пожелаха също да се ангажират с прогнози, да очертаят тенденции. Казаха, че пазара на имоти в България не зависи само от условията в България. Зависи, за съжаление или за щастие, зависи от много неща извън страната ни. Външни фактори. Зависи от това как ще се развива Европейския съюз. Зависи от Балканите, зависи от бежанците, просто толкова много неща, че действително е трудно да се предвиди. Въпреки всичко, най-общо казано, не очакваме такъв огромен скок в цените, такъв балон, просто това никой не го предвижда. Очаква се едно плавно повишаване на цените, може би с 5-7%, ръста на сделките също така в някакъв такъв процент, не е в някакви огромни. Търсенията, изискванията на купувачите са много високи вече и се надяваме строителството, както стана ясно всъщност, че има доста сериозен ръст в получаването на разрешителни за строеж, което пък ще се отрази на пазара следващата година още. Положително са всички тенденции, според мен, всички очаквания. Като изключим руснаците като евентуални основни купувачи, откъде от началото на годината, откъде има ръст на хора от други държави, купили имоти тук? Прочетох, че украинци, британци като че ли са отбелязали по-висок процент? Да, някои колеги тук казаха, че дори има интерес от Китай и от Близкия изток. Надявам се действително да има интерес с повече от чужденци. Между другото, и самата държава създава условия това да се случи, тъй като нали, сега се прие този закон. Ако чужденец инвестира не 600 000, както беше преди, а 100 000 в имот, да може да придобие гражданство. Така че възможно е и това да отвори в някаква степен пазара. Както казах специално за ваканционните имоти, те трябва да бъдат презентирани в чужбина. Трябва да се търсят богати инвеститори. В това отношение имоти най също прави крачка. Ние сме ексклузивен партньор на 8-то международно изложение за недвижими имоти в Обединените арабски емирства в Абу-Даби и предстои там да представим български уникални проекти в областта на имоти с развлекателно предназначение, голф игрища, ски курорти, спа комплекси. Надяваме се, че доста български фирми ще се възползват от това. Кога е този форум? Този форум е в края на октомври месец. Има още време. Все още не мога да дам конкретни имена за участници, но определено има интерес. И последно по този въпрос за българите купувачи, какво може да кажем? Това, което пак днес беше изнесено, е, че има леко изместване в един по-висок клас имоти. Ако предишни години най-много сделки са се сключвали при имоти с цена до 50 000 евро, то вече се наблюдава увеличение на сделките за имоти на цени от 100-150 000 евро и това говорим с български купувачи. Това е свързано ли пак с икономиката положително?
Вероятно, да. И с икономиката свързано е и с ипотечното кредитиране, с условията, които дават банките, с тази висока доходност, която носят всъщност имотите, по-висока, отколкото да се инвестира в депозити. Добре, и в края на нашия разговор нещо, което определено е проблем, с което и вие завършихте дискусията. Нелоялните практики, некоректните фирми, знаем, че те като че ли никак не са малко във вашия бранш. Това, което си казахте тук, и обединихте ли се около някакво решение по този проблем? Да, независимо, че имаше различни мнения, които се изказаха, да има или да няма регулация на този бизнес, то всички се обединиха около това, че трябва да има ясни правила. Трябва да има изисквания към хората, които упражняват тази професия. Защото много голям е дела в икономиката на бизнеса точно с имоти, на инвестирането, на средствата на хората в имоти. И това не трябва да бъде подценявано. И с тези средства, с този бизнес трябва да работят компетентни хора. Хора с подготовка, преминали необходимото обучение, с морал, с ясни правила, които да показват какви са техните задължения към клиента, с който работят, бил той купувач или продавач, с ясна отговорност. Обединиха се участниците и около това, че самите те трябва да бъдат по-активни, по-инициативни. Те трябва да информират нас, сайтовете, платформите, които работим с техните обяви, да ни сигнализират за некоректни обяви, за некоректно поведение на фирмите. Ние специално в Имотинет имаме практика да вземаме мерки и да изчистваме нашата платформа от такива некоректни обяви. Добре, но това някак си звучи като решение на проблема, след като той вече съществува, след като се е появил. Има ли начин тази регламентация да стане по някакъв начин чрез закон или чрез наредби в съответните общини? Така че просто всички хора да го спазват, а не тези, които не го спазват, да бъдат един вид докладвани и после вие да взимате мерки. Ами то, както казаха тук, има ясни правила за движение по пътищата, обаче не всички ги спазват. Така че то пак няма да бъдат напълно на 100% решени всички проблеми. Но да, трябва държавата да има някакви изисквания към брокерите, по този начин да бъдат поставени едни правила. И тогава, нали, да се види дали да се спазват или не се спазват, от кого се спазват и от кого не. Трябва да има един регистър на брокерите. Те да са ясни, да е достъпно, да можеш да провериш. Между другото, така е в много браншове, така е в туристическия бранш. Като в този регистър един вид да влизат просто тези, които са лицензирани и могат да изпълняват тази дейност. Да, тези, които отговарят на изискванията. Дали това ще бъдат някакви държавни изисквания, какви точно ще са, аз ще се мисли в тази посока. Хубавото е, че днес стана ясно, че агенции във Варна се обединяват около това да си помагат, да си партнират, за да може да се справят с нелоялната конкуренция. Защото дори сега различни закони в държавата позволяват, ако агенциите, ако потребителите са по-активни, по-инициативни, те могат да докладват и би могло да се санкционира, да се наказва тези действия. Да, разбирам, но пак се връщам към това, което питах. Дали няма начин те така да бъде направено? От държавата ли зависи това да бъде поета тази инициатива, че да има регламентация, която изобщо да изключва възможността да има такива фирми, а не да има и след това един вид на вас и на коректните фирми да създават работа? Ами, не съм сигурна, че е възможно вече да се случи това. Този бизнес е свободен и работи в свободна конкуренция вече 25 години. Вече има и нелоялни компании, които доста стабилно присъстват на пазара и имат така своя дял, или както днес ги нарекоха, те паразитират, нали? Но ги има и не могат да бъдат заобиколени, така че ще трябва да бъдат сложени правила и да се
Ако те се съобразят, ще участват в пазара, ако не ще ги изхвърли пазара. Защото да, в тези 25 години много фирми бяха изхвърлени от пазара. Една така по-строга регламентация, евентуално разчитате вие сами в бранша да си организирате или разчитате на помощ от държавата, тя да я инициира и да я организира един вид? Ами ние сега точно за това правим тези дискусии. Затова ще ги направим в цялата страна и искаме да напипаме пулса. Какво точно искат агенциите за недвижими имоти? Като че ли много повече се обединяват около саморегулацията. Но това изисква една друга култура, един друг морал. И заради това ще видим какво ще излезе в края на тази година, когато направим няколко бизнес закуски, няколко подобни дискусии. Виждам, че имаме последователи. След няколко дни ще има още една дискусия тук във Варна, свързана точно с нелоялната конкуренция, което е добре. Говори се за това, мисли се, значи, щом като така начесто започват да се случват нещата, ще се оправят. Мислили ли сте до сега от бранша да поставите по-остро, така да се каже, този въпрос пред държавата? Защото и сега в края на дискусията вие един вид се разбрахте за саморегулация, но тук пък бяха само фирми, които са коректни, т.е. те нямаше нужда да се го обещават след като така или иначе са такива, пък ги нямаше именно тези, които създават проблемите. Да, те никога няма да присъстват на дискусиите, според мен. Да, беше направено едно предложение преди няколко години от Национално сдружение на недвижими имоти за закон, който беше предложен, проектозакон беше направен, беше предложен в Народното събрание, но така и не се стигна до разглеждането на този закон. След това се оказа, че някой пък друга браншова организация не е съвсем съгласна, предложи, подготви друг проектозакон и така както се става чисто по-български, нали, някак се разруиха се нещата. Заради това Имотинет иска да работи в тази посока, да обединиме всичките браншови организации и агенциите, които са извън браншови организации и заедно общо да излезем с едно предложение, което да го дадем пред държавата и да кажем, ето това иска този бранш. Добре, пожелавам ви това да се случи и накрая, може би, вашето обращение към вашите колеги, това, което им пожелавате до края на годината? О, много сделки пожелавам на всички агенции за недвижими имоти, защото колкото повече работа имате, толкова повече работа и повече успехи имаме и ние като платформа за обяви за недвижими имоти. Така завършва днешното предаване. Благодарим ви, че избрахте нас. Ще се видим следващата неделя от 17 часа. Пожелавам ви приятна вечер и успешна нова седмица.